Здравей, драги зрители, аз съм Давор от БГ и днес ще правим клип на Mutants Genetic Gladiators. Ама се смених името с The King BG, който играе лига в Legends. Какво ще изтеглиш? Нали я изтре? И ти била станала тъпа. Отново върна. Отново ще върнеш CS:GO. Защо те накара? Защо се го... На него ли му се да играе? А пък на моя баща играе Тривадор България. Да, верно. Не да, в момент. Помним, да. Оф. Но той трябва да му измислим някакво име, а това е. Зомбите се нарича като е. Тук мисля на тея дет ги имам, да им сменя имената. Ja. 300 000. О, още пари. Още. Вчера пари. Ето това. Още. Още случи. Нови герои. Кой ли е новия герой? Има някакъв нов герой, Робомич. Това е нов герой. Робомич. Да, наистина, това е много готино. О, сега аз съм на друг ринг да се бия срещу чудовищата. Аз съм на друг ринг за чудовища. Лорд Волдемор, малко да те оставя да взема това. Слава, какво стана, бе? Загуби ли? Ще ме атакуваш новия робот, новия герой. Той ще те атакува. Айде да видим как се чувстваш. Само това, втората атака беше много по-готина. Давай, такова е го. Изгори го това. Аре, робота ли, бе? Само ако ползваш огъня. Тогава за какво ми показваш нещо? Умри! Така. Да видим. Ти ще отидеш отново робота ли? Отново ли е зомбито? Той не е честно, той ще изгоре. Разбира ли, бе, зомби? Мой човек ще изгори. Робота. А пак той, който го атакува,
Аз му смених името. Iron Man. Най-тежко ми е да гледам как Да те забучи малко. Айде, умри от огъня. Умри. Оф, още живот има той. Тогава с другия ще размажа с меча си. защото реших, че си изненада. О, не, той има малко живот. Значи много лесно ще убие той. Това беше много чудо. Само ако взимате роботи се атакувал, ще вижте. Умри! Уау! 715? Валю ми каза, че по-късно ще се включи към скайп. А? Само ти казвам. Тоест, животните са супер, като част от семейството. Какво точно се случи с него? Толкова бързо столетната дете. Това е ужасно. Той хвъртели се във водата и потъна направо. Аз съм баща. Ясно. Ела към задния двор, службата ще го... Да ми се виноват. Реших, че изреща. Защо не казваш? Айде, робот, изгори го. Другия е твоя събратя. Твоя събрат. Който умря. Тази събота, 4 часа, имам среща. Е. Да. Не се бъде. Как ще съм тъпна? Благодаря, Бърбър. Така. Да си... Само не го ли сме подобрили лево, да си честно. Хайде да вървим. Гамбо, искаш ли да кажеш и ти няколко? Лево седми. Никъде. Да, добре. Къде? Случайно много неща. Никога не съм го срещал. Той не е година. Сигурен съм, че Той той не умре. О, вместо да е червен, значи е сив. О, вампира, значи. Даваш ми вампира сега. Айде да видим. Не знам как съм изверил много вампира. Файт. Как ми вземаш билет? Рейди, готови ли сте, мои герои? Готови сте. Свири, скъпа. Ударим робота. Първо робота. О, значи ти ли ще удариш у него? Така, значи. Да ти вземем душата. Ти без това нямаш душа. Робота такъв. Не знам как той ти взема душата му. Той има душа. А ти нямаш. А? Не, знае, аз... Не се баш му ударим с тоя. Кой е добър паяк? Кажи, кой е добър паяк? Добро момче го чуди. Ай, ти. Не се върнем. Сега на тоя. Що бе? Защо ми го причиняваш, бе? За какво ми го причиняваш ти? Не можеш ли да ти взема целия живот? Но ти ми взе живота на... Така да бъде. Така да бъде. Сега ще видиш. О, ще ти взема душата. Ще ти взема душата. Разбра ли ма? Ще я взема. Умри. Взех ти душата. Отмастих се. Значи. Сега ти ли ще ме вземеш душата, бе?